Здравейте, хора, на моите режиси. Сега ще играя. Както ви казах в предния епизод, не можа да изиграя. Всяка клетка от тялото ми крещи името ти. В сърцето ми се забиват стрели, а именно спомените от минали дни. Разкайвам се за небивалици. Отиваме си, да не забравяме. Всяка твоя усмивка беше нещо повече от преживяване. Надявам се да не прозвучи като сарказъм. Всеки шибан поглед беше като душевен оргазъм. На колене ли да лазя? Вече не знам. Поздравления, успя да пратиш атеист в рая. Всеки изминал ден, всяка следваща тръпка. Бих дал живота си за една последна целувка. Не си поредната надувка, покрай теб изпадам в транс. Бих направил всичко, но явно не заслужавам шанс. Вчера бях у вас, чу и видя достатъчно. Всяко момент, че главата ми бе запечатано. Мразя когато мълчание ме наказва, каквото и да има съм насреща, но не забелязва. Потръпвам видели с усмивка на уста, несравнимия характер и неземна красота. От всяка извивка на лицето и тялото и сякаш съм в клин. Шоколадова принцесо, нека бъда твой принц. Бих ти дал сърцето си, упаковано в колет, но без него ще умра, живея за да съм с теб. Но в случай, че го пожелаеш, ще ти го дам. Ако ще умирам, то явно ще умирам сам. И пука, въпреки че достоинството бе накърнено, с който и да си била, тогава те обичах повече от него. Кой бях да бъде по-добре съм? Курво! Ей, тия спаунали. Как му наспами това? Аз ще го наспана, не го знам. Аз заради този няма какво да правя грейвярда. Да си гледа работата. Тапа. Сигурен съм. Бия го. Е така, хора, бия го вече. За 20 секунди няма как да пушне. Знаете, 2000... забрах как се казва. 2000 живот. Да. Руската топ 10. Бията е... Айде, да фу. Айде тук такова. Baby Dragon, Railtrant, Далок. Моя дек става много скъп, ама... Дявно, ще му уби пълното чудовище така. Ще вземат торнадото. Само 10 електри, само 10 електри ми трябва. Не се получи го. Охо, елитки му. Ей, тука... 1, 2, 3... Охо!
Draft challenge. Охо, 3 ракетки. 3 така. Три помпички, тези помпички ще ги размажа. Ще ги размажа. Ах. Хайде един роял джая тука. Едно такова отзади. Замразяваме. Пускаме такова. Я назад я връщай сега, защото ако те хвана сте... Хайде, значи да се сега. Ой, това не сте искаш. Я чао колички. Вижте колко лесно става всичко. Ти да направиш табила. Не се пробвай да започнеш колите. Ами ако направя фит, остане, ако остане. Така, само още един драфт челендж. Тези драфт челенджи искам 30 абоната. Не, шукам се, 40. Шукам се Защо? Аз исках другото. Сега спасявам тук. Той ми взе семейството. Ще да имам семейство Wizard. Skeleton Army и Princess и Electro Wizard и Wizard и това и това базава за той е така му направи нещо. Прави това е маняк. Няма да е поседа защото не го купих предния вълна, но той сега се прави на маняк. Хайде да се вижда като маняк. Трети мускетарки. Ще изиграем още една игра. Той е на маняк ли ще се прави сега? Ще обявя с маняк. Оха! Тя игра с него. Ракетка. Това. Това. Хора, искам да ви кажа, че в Draft Challenge не е задължително да взимате легендарната. Взимайте това, което кънтър другото. И ето, например, сега ще пусна такова. И такова. И на другата страна му унищожава. Сега държи. И аз ако пусна една ракетка, така и... Ооо! Тази не може да един път. Вау, това е магия. Никой не може да участва за първи път.
Няма да е последен. Или ще е. Ако ме съм милиш тук и също правя с теб. И също правя с теб. Любим ефирно драгана. Аз да съм за един ефирно драган. Сега, така и за на ракет, така, да го оправя. Ама ти пак ли искаш? Точно ми убив. Така. Така. Още една. Аре, маняк. Аре. Маняка вече не иска с меня. Аре, маняк. Аре, маняк. Маняк. Явно ще цената. И така хора, това беше от мен. Аре. И така хора, това беше от мен. Ще изиграем още една игра сигурно. Аре, маняк.